Експертът по управление на кризи, математик и преподавател Петър Велков обобщи в социалните мрежи публичните изявления на доцентата Нас Мангъров за коронавируса. Публикацията на Велков е озаглавена хронологията на мангъровите опорки, грешните прогнози и тяхната еволюция във времето. 21 януари 2020 Атанас Мангаров в Здравей България по нова успокои българите. Новият мистериозен коронавирус не е грипен. Поначало се среща при дивите животни, но понякога преминава и по хората, понеже те си общуват с такива животни. Заразяването става чрез контакт с животински биологичен секрет. 4 април 2020 Атанас Мангаров в канал 3 с нова версия. Коронавирус може да се прихване и от въздуха, при това от повече от 2 метра разстояние. Симптомите може да се проявят към 7-8 ден от контакта, но може да е по-кратко или по-дълго. Моментът на заразяването е като момента на забременяването. Никой не знае кога е станало. 30 януари 2020. Трябва да се спазват всички мерки, за да не се заразят хората, които лекуват евентуалните заболели, маски и ръкавици. Това си е една животозастрашаваща инфекция, която има много големи възможности за заразяване. Достатъчно е да се ръкувате с болен, за да се считате за контактен. 25 февруари 2020 Маските създават измамно чувство на сигурност, но те защитават до някъде. Повече предпазват тези, които са болни да не разпространяват заболяването. 11 септември 2020 Доцент Мангаров пред битиви Маските ни пазят толкова, колкото червеният конец от болести. 8 февруари 2020 Епидемията от новия коронавирус ще отшуми до лятото. 29 февруари 2020. Този вирус ще изчезне, когато се затопли, но здравните власти не смеят да го кажат. 22 март 2020. Най-вероятно пикът на заразата ще бъде след 2-3 седмици. Епидемиологията на това заболяване е същата като тази на грипа. През лятото няма грип. 24 март 2020. Мангаров Предвестник труд. Трябва да се тестват за коронавирус много повече хора. 14 октомври 2020 Мангаров пред БНТ. Тестването е абсолютно безмислено, това е само трошене на пари, категоричен е доцентът. 25 март 2020 необяснимо е това и на Тене да не се въвеждат така наречените бързи тестове. 23 април 2020. Над 300 хиляди у нас вече са били заразени. Прогноза просто по усет. Да напомним още едно от твърденията на Мангаров по това време в същия дух, което бе доказано грешно. Че вирусът в Китай е изчезнал, защото 70% от китайците са преполедували вируса. Това първо е нелепо да го твърдиш за толкова кратко време, че се е случило. Второ беше доказано, че е невярно и то именно с любимите бързи тестове на Мангаров, които показаха между 1 и 5% срещнали с вируса. В различни провинции в Китай и въпреки това ситуацията бе овладяна. 27 април 2020. Мангаров при Цветанка Ризова. На въпроса дали е научил нещо ново за коронавируса отговаря. Нищо ново не съм научил, защото нищо ново няма. Това си е една остра вирусна инфекция, което си е едно самоограничаващо се заболяване. Тези, които казват, че са излекувани, те не са излекувани. Те са хора, на които има минало. Тези, които са били в достатъчно тежко състояние, за да се нуждаят от кислород, от дихателна подкрепа, Просто те са били държани живи до тогава, докато не са преодолели това състояние, в което са изпаднали, а при някой това не се е случило. Заразяването става по всички възможни начини: въздушно капков, фекално орален, контактно битов път. И понеже това е нов вирус, който никой не го е карал, рано или късно, той ще мине през населението на цялото земно кълбо. Ако разбира се, той не изчезне, защото поначало тези коронавируси не са пригодени да живеят в човешката популация. Те живеят сред животни. 12 май 2020. В страната няма нито един починал директно от COVID-19. 21 май 2020. 260 хиляди са имали контакт с коронавируса. Нещо доцентът рязко занижи стойностите месец по-късно. 26 май 2020. Всички мерки, наложени от българските власти, са били с най-добри намерения. 29 май 2020, доцент Мангаров. Дебна да те запишат, че си умря от коронавирус. Явно е много секси. Втора вълна на коронавируса в България и в държави от нашата черга е неосъществима. Още една неосъществима прогноза. 13 юни 2020 Всички ние сме само един мухал по земята. 19 юни 2020 Няма да има втора вълна на COVID-19, инфекцията ще си тлее. 9 юли 2020 Хоспитализираните ще нарастват, защото пътеката стана 1200 лева. 22 юли 2020. Според доцент Атанас Мангаров, макар броят на заразените да расте, процентът остава същият. 28 юли 2020. Атанас Мангаров на турне за коронавируса с Румен Петков. Сеене на масова дезинформация сред нямащите достъп до интернет пропагандата им. 22 август 2020. Просто епидемията си следва своя нормален ход. И това се дължи на факта, че въпреки всичките приказки, наредби за плахи и ограничения, ние все пак действахме нормално. Това е нещо, което в момент дава положителен резултат, защото това е нормалното. Това е медицинският начин. 11 септември 2020. Аз мисля, че в България се справихме много добре. Ние направихме българския вариант на шведския модел. 7 октомври 2020. Ръст няма. Само ловим бройки, като изследваме ученици. Само ученици. 9 октомври 2020. Затварянето на възрастните хора е форма на медицински фашизъм. 14 октомври 2020 само един гост на денят започва с Георги Любанов. За сега категорично отказва да се изследва инфекционистът, доцент Атанас Мангаров. 17 октомври 2020 Мангаров склони да си направи тест за COVID-19. 19.10.2020 25% заразени и наближаваме постигането на стадния имунитет. В края на своята публикация Петър Велков пише следното. Въпрос към хората със специалност психология. Честата смяна на мненията, позициите и настроенията. Какво заболяване се води?